Здравейте от geraka.com Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е кухненски смесител от серията Тека MB2 Pullout. Виждате как изглежда самият смесител. В случая ви показваме вариантът, който е с сиво материално покритие. Виждате самата ръкохватка и нейното движение нагоре, надолу и настрани, посредством който се задава силата на струята и температурата на водата а самия чучур е направен така, че да може да се изтегля, а отгоре има бутон, чрез който се превключва от нормалната плътна струя на душ функция, тъй като отдолу по чучура има дюзички. Материалното покритие не позволява по смеселя да остават пръсти отпечатъци и пръски от вода и изключително практично и лесно за поддръжка. Ръкохватката е правоъгълна и може да се комбинира с правоъгълна мивка или пък с облата, тъй като пък чучура е с обли форми. Виждате самото издърпване на чура и какво случва при натискането на самия бутон.